Ама уникално беше. Просто го... Много добре го прочете. Ради, ще разкажеш ли някой разказ? Това как снима? Този записва. Айде. Аз не знам. Ще не знам. Чакай. Тресте за очилата. Добре, ето тази, която е ДД още. Нищо не виждам. Значи по повод на това изпълнение, аз бях направил едно разказ. Не, сега не мога да разказвам този разказ, тук има да се казва. Ръката бяла, риза бяла, поляга тихо свян и шепот, вода напита, кръшен кикот, свирня за слънце, павти, булката, гради проскъват в усмивката на люлката, ръката бяла, риза шарена, бродира баба бръчките на времето, а там на дъното се пази бялото, бродира баба кръст по кръст, ръката бледа, после синя и смълчано шарена, научих цветовете, сусните, усмихвам ви се, кръст през кръст. Вие сте филчева? Аз организирам. Не. Имаш си в чантата. Имаш си. Издарите.